Сега, отваряме вече разархивираните файлове. Steam, Common, Root Simulator да е bin. Тук имаме два файла. Отиваме тук по 86 Steam, Apps, Common, Root Simulator да е bin. Отваряме този, изваждаме файловете от тук и ги вкарваме тук. Вижте къде кликам. Заместване на файловете. Връщаме се. Отваряме тези. Връщаме се. Отваряме тези. Копираме. И поставяме тук. Заместване на файловете. Връщаме се тук, където са DLC-та. Връщаме се тук, където са DLC-та. Копираме ги. И ги. Вижте къде кликам. И ги поставяме. Това е цялата процедура. Бързо и лесно, не знам колко време отне.